Здравей! Здравейте ви, боксери! Вие факт! Да, прави си! Здравейте Здравейте ми! ви, боксери! Здравейте, мои! Тихо, тихо, тихо! Това е сървъра ми! Здравейте, милички! Аз съм Дарек. Фейл, голям фейл! Тук с мен са Херопрак, Знака БГ. Само казвам кои сте. Нищо, че не снимам. Няма да Кой е? го... Бързи, ма! За да Тебе. спите ли? Здравейте ви, боксери! Това е Майнкрафт, това е моят сървър. И сега тук е вас едно, защото викам ви боксери. Той няма диаманти, лъжец! Искам. Лъжец! Па не бият се. Уу! Не! Ето, вземи още едно легло. Силно се... Избягаха от затвора, избягаха. Иване, бебе! Вижте къде да си купаш. Ето, четни още едно легло да спим тримата. Няма. Здравейте ви, боксери! Това е Майнкрафт. Да кажа. Здравейте ми. Какво да кажа, добре? Петко, Иван, Ви боксер, добре. здравейте! Ютуб! Се в... Имам едно... Имам се на ден, бъжден. Пища. Ой, аз идвам, бе. Ами ако намериш крипър... Не съм аз! В хора арда не правим шибан. Някакъв си клип. Аз не знам. Мирко, оня клип, дето го направих, се взе, дето написах на една табела Иван Хър. О, да. Виждай къде изкопах пътче, където съм. Митко, здравей. Здравейте. Не искам. Мисля, че телепортнете ме. Силно се надявам, повече да не те обидам. Здравей, Пепунски! Здравейте ви, боксери! Чо, Пепунски! Елате бренчманинг! Елате правим бренчманинг! Бам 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 чш бам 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 бам. Кой ела при мен, до мен да копаш? Аз не трябва да ви Силно се покана при... надявам, повече да не те пребивам. Хайде да копаш. Едно, две, три, силно се надявам, повече да не те пърцка. Виждаш ли колко копая аз, какви дупки? Ами ела бренчмани външ. Тукс! Хайде бренчмани въй. Няма се. Мит! Бренчмани! А, да бе! Копкай! Да, ти кръщеше и лъжец. Не помагам ти. Да, лъжец. Аз ти го говоря, ти кръщеш, кажеш, без слушалко се бе, така викаш. Така викаш и баса лъжеца ме обвиня. Значи, Мирко да даш Иван говори. Бе, не ме започвайте, тук има коло. Ура! Ела си... Аз бягам. Валя да бягам, искаш ли? Аре дай аз малко да... Аз тук съм само за коло да намеря. Не ми... Някой има ли дърво? Мирка,
ти излизай. Чакай да си взема кола. Кола почти... Айде да бягаме. Нямам. Как да го тролвам? Как да ме тролвам? Да. На какво правите вие, бе? Аз Бягай! Ако трябваш да отпуша, не ми трябва. Митко, помогни ми! Не мога. Ще ме свържи с Ти съм секси. курката! Телепортнете ме, моля ви! Телепортнете ме, бе, хора, нямам кирка! Митко! Не мога, бъгнах се. Митко, ще ме телепортнеш ли? Не мога. Твърди съм Защо, секси. бе? Телепортнете ме, бе! Ами, ти ме телепортни! Как да го пая, бе? Трябва ли да го пая? Как? Нямам кирка! Да! Няма! Ще ме даде 50 дни! Митко, моля ти се! Аз съм бъгнат. Ами, лифни и влез пак! Не ми дава да лифта дори. Иване, ела ми помогнеш! Ами, защо не ме пита за камък? А? Имам... Нали си купал куба стоун? Да, имам купа 100 000. Им направи, нали имаш кирка? Нямам кирка. Помогните ми! Да, бе! Айтемите ми, кой ще ги вземе? Ами, Не, няма. добре. Това седно е безкрайно. Май намерих и Добре, Петко. Първо. Митко, напиши на първи. Ще пробвам да те оправя колкото мога, чуле. Да. Тук тук направо съм затворен. Намирам 2 пъти от Cobblestone. Тръгвам наляво. Да. Ти отчи да си направиш кирка тогава. Да. Как бе? Иван, Ето. Митко, опни го човека да ме телепортни. Мо- Изчакайте малко. Прав си. Иван, нещо ще напиша. А? Добре. Тук съм. Значи ние си вам побесихме и се чудим как да те спасим. Чули? Да, аз почти се отглишнах, ама пак ме отглишна нещо. Май намерих нещо. Не знам, някаква дупка. Не е нашата. Аз ви виждам имената. Вие сте по-нагоре. Някъде, но виждате ли ми името? Много сме долу. Ами да! Моя виж. Намерих път. Да, знам. Трябва отгоре. Там? Знам, и ти си ми материалите.